Сола Медия и Флория Филмс представят. Това е най-голямото дърво, което някога сме имали. Ой, ой! Не. Да? Трябват ми 12. 12? Би трябвало да мога да помогна с това. Весела Коледа. Какво за Бога искаше да каже с това? Забравената Коледа. 24? Това е къщичка за птици. Коледа! Това каза онзи човек! Трябва да има нещо специално в този ден. Дойдох да разбера какво е Коледа. Не знаеш ли какво е Коледа? Боже мили. Това е Елха. Коледна Елха. Нали е Коледа? Мисля, че харесвам Коледа. Еха. Кой живее тук? Здравейте! Нали се от село, където не празнуват Коледа? Работата е там, че сякаш забравяме всичко. О, доста интересна история. Най-вълнуващото приключение е тази Коледа. Ти си един демон на скоростта. Татко! Видях дядо Коледа! Дядо Коледа? Кой е това? Ще го кажа така. За да празнувате Коледа тук, ще направя едно последно нещо. Забравената Коледа. От 1 декември в кината.